Merhaba. Здрасти. Здрасти. Ne haber? Какво става? Какво става? Uzun zamandır görüşemedik. Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. Seni tekrar görmek güzel. Радвам се отново да те видя. Радвам се отново да те видя. Nasılsın? Как сте? Как сте? Görüşmeyeli nasılsın? Как си напоследък? Как си напоследък? Nasıl gidiyor? Как върви? Как върви? Tanıştığımıza memnun oldum. Приятно ми е да те видя. Приятно ми е да те видя. Yakında görüşürüz. Доскоро. Доскоро. Affedersin. Извинете ме. Извинете ме. Kaç yaşındasın? На колко сте години? На колко сте години? 25 yaşındayım. На 25 години съм. На 25 години съм. Kaç erkek ve kız kardeşiniz var? Колко брати и сестри имате? Колко брати и сестри имате? Benim küçük bir erkek kardeşim var. Имам един по-малък брат. Имам един по-малък брат. Benim 2 ablam var. Имам две по-големи сестри. Имам две по-големи сестри. Nerede çalışıyorsun? Къде работите? Къде работите? Къде работите? Kimlik kartınızı görebilir miyim? Мога ли да видя идентификационната ви карта? Мога ли да видя идентификационната ви карта? Ben bir öğrenciyim. Студентка съм. Студентка съм. Lütfen biraz daha yavaş konuşun. Моля, говорете по-бавно. Моля, говорете по-бавно. Anlamıyorum. Не разбирам. Не разбирам. İngilizce biliyor musunuz? Вие говорите ли английски? Вие говорите ли английски? Önemli değil. Няма значение. Няма значение. Seni özledim. Липсваш ми. Липсваш ми. Kabul ediyorum. Съгласен съм. Съгласен съм. Tuvalet nerede? Къде е тоалетната? Къде е тоалетната? Düz gidin. Върви направо. Върви направо. Bundan hoşlanmadım. Това не ми харесва. Това не ми харесва. Bunu istiyorum. Искам това. Искам това. Daha fazla istiyorum. Искам още. Искам още. Lütfen. Моля. Моля.
Bir köpeğim var. Имам куче. Имам куче. Sinemaya gitmek istiyorum. Искам да отида на кино. Искам да отида на кино. Kesinlikle gelmelisin. Определено трябва да дойдеш. Определено трябва да дойдеш. Bu oldukça pahalı. Това е доста скъпо. Това е доста скъпо. Hadi eve gidelim. Да вървим у дома. Да вървим у дома. Gümüş altından daha ucuzdur. Среброто е по-евтино от златото. Среброто е по-евтино от златото. Altın, gümüşten daha pahalı. Златото е по-скъпо от среброто. Златото е по-скъпо от среброто. Benim için bir zevktir. Удоволствието е мое. Удоволствието е мое. İyi geceler ve tatlı rüyalar. Лека нощ и приятни сънища. Лека нощ и приятни сънища. Bulgaristan güzel bir ülke. България е красива страна. България е красива страна. Bulgarca öğrenmeye çalışıyorum. Опитвам се да науча български. Опитвам се да науча български. Seninle pratik yapabilir miyim? Мога ли да практикувам с вас? Мога ли да практикувам с вас? Öğrenmek için ne gerekiyorsa yaparım. Ще направя всичко необходимо да науча. Ще направя всичко необходимо да науча. Seninle konuşmak güzeldi. Беше ми приятно да разговарям с вас. Беше ми приятно да разговарям с вас. Hoşça kalın. Довиждане. Довиждане. Довиждане.